Вие ли колаген? Най-често задавания въпрос към мен. Всички жени са маниакални на тема красота и си мислят, че като пият колаген ще се случат някакви страхотни неща. Кожата им ще се подобри безобразно много и ще премахнат голяма част от бръчките. Но всъщност не е точно така. Първо, как да изберем и защо колаген? При положение, че има хиляди вариации на пазара. Знаете ли, че има колаген за стави, за сухожилия, колаген за красота? Има хиляди видове. И реално един човек, който не разбира от добавки, сам не може да прецени какво да пие. Да не говорим, че има страшно такива, които са с изключително ниско качество и изобщо не си заслужава да си давате парите за тях. Ако питате мене, винаги когато тръгвате да си купувате колаген, посъветвайте се с някой, който разбира от суплементиране. Задължително. И след това тръгвайте да си давате парите за каквото и да било, защото повярвайте ми, колагена няма да ви разкраси. По-добре заложете на прием на повече аминокиселини, които всъщност ще дигнат вашето собствено производство на колаген.